Сряда на 27 юли. Здравейте! Гледате всеки следобед с мен, Криси. Аз съм Кристияна Стефанова, ваша компания в следващия час. Вижте това, което предстои. Във всеки следобед с Криси днес ще видите как можем да увеличим обема на устните си, коя е най-безопасната инвазивна процедура, каква е нейната трайност и какво да очакваме след поставянето на филъра. Естетичният дерматолог на руските звезди, доктор Олеся Велинова, представя на живо тайната на красивите устни. Обещано от петък Владимир Карамазов в преследване на любимата си звезда Джереми Айронс. За най-смешните моменти от срещата си с британски актьор, родната знаменитост разказва пред публика, а вълнението си от тях сподели с Ивелина Кунчева. Тин идолката и R&B певица Ева нашумяла наскоро от популярния уеб-сериал Кифла. Заедно с колегата си Насос горещиха музикалните класации с най-сексапилния клип за тази година «Име няма». Скандалната актриса заедно с един от авторите на парчето, Алекс Кипров от Deep Zone, представят летния хит в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Заповядайте в нашата страница във Фейсбук. Всеки следобед с Криси, изписано на български язик. Вашето място за мнения, коментари, предложения, бърз достъп до екипа на предаването. Пишете ни на имейл адрес всекиследобед@kanal3.bg. Всички ние си мечтаем за плътни, красиви, сексапилни устни. За съжаление, с напредването на възрастта, формата им се изменя, те изтъняват, крайчетата увисват лекичко надолу, появяват се и първите бръчици. Можем ли да възвърнем по един безболезнен, лесен и бърз начин обема на устните си, да ги направим отново ослепителни? Ще разберем в следващите минути от естетичния дерматолог на руските знаменитости, доктор Олеся Велинова. А с превода ще ни помага Валерия Цимбал. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Много често се случва това, за което стана дума преди мъничко. Преди години устните се оплътняваха с силикон. Сега обаче знам, че има новости в тази сфера. Какви са те? Губы работали с силиконом. Какие новости в сфере? Да, сейчас уже силиконом практически не работает. В сегашното време с силикон почти не се работи. Или работают только пластические хирурги, но это определенный случай. Ако се работи, това са пластични хирурзи и се работят само с специфични пациенти. Большинство женщин подходит коррекция гиалуроновой кислоты. Повечето жени работят с хиалуронова кислина, с корекция с хиалуронова кислина. Абсолютно безопасна ли е? Защото знаем, че тя се съдържа в човешкото тяло, т.е. ние естествено я имаме, но въпреки всичко. Да, все верно. Гиалуроновая кислота абсолютно безопасна. Да, хиалуроновая кислота. Она содержится в человеческом теле и очень хорошо распределяется в тканях и не вызывает никаких патологических изменений. И не предизвиква никакви патологични изменения или някакви сложности в тяло. Какво може да се коригира по устните посредством хиалуронова киселина? Можно корректировать объем. Можно направим объем. Корректировать симметрию, асимметричность. Можно и расправить морщины, если это уже возрастные женщины. Може да работим върху бричка, ако говорим за възрастни жени. Если это хидратация. Молодые женщины. Ако говорим за младите жени. Очень большой спектър корекции гиалуроновой кислоты. Голям кислоты. спектър на корекция с хиалуронова кислина. Виждаме особено тук в България много случаи, при които девойки буквално прекаляват с увеличаването на устните. Знам, че от естетическа гледна точка има пропорции, които дори да се постави хиалуронов филър, не трябва да се променят. Какви са те и как преценявате как да направите устата наистина красива, така че да не изглежда неестествена? Сейчас девочки, когда себе ставят филлер, иногда теряется естественное выражение. Как правильно поставить филлер, чтобы не терялось естественное выражение лица, чтобы не портилась симметрия. Самое главное — иметь чувство меры. Да имать чувство на премеренность, на мярка. То есть ни в коем случае не должно быть изменений в анатомии лица. Не трябва да има промяна в анатомичност на лицето. Нельзя поменять черты лица, которыми человек родился. И не трябва да се промени лицето, с което човек е роден, чертите на лицето. То есть, если нужна коррекция, например, асимметрия. Ако говорим за асиметричност, это уже лечебный случай. Това вече е за лечение, не просто за корекция, а за лечение. Если мы хотим увлажнить и добавить эстетики, ако искаме естетично нещо да поправим и просто да ги хидратираме, мы не должны увеличивать больше, чем это может быть в никакъв случай не трябва да променяме от нормално в природния случай устните си.
Знам, че естествената форма на устните издава характера и знам, че той до някъде се променя, когато променим формата. Така ли е и какво е научното обяснение? У нас вот сейчас модель. Ние имаме моделка. И у нее очень активная мышца. Тя има много активен мускул. На верхней губе. На верхнята устна. И это говорит о том, что характер очень такой целеустремленный. Говорим за силен характер. И девушка хочет немножко добавить объема, немножко смягчить свои черты лица. Момиче иска да си сложи малко повече обем и малко да омекоти чертите на лице. Потому что в первую очередь мы это делаем для того, чтобы на нас обращал внимание противоположный пол. Естествено, първо го правим заради това да може да привличаме повече внимание к мъжете. И мужчина, когда видит такие губы, которые очень, например, напряженные, мышечные. Естествено, когато мъж вижда едни напрегнати и мускулисти устни, он уже по-другому воспринимает женщину. той по различен начин възприема самата жена в такъв случай. Когда женщина имеет мягкие, расслабленные, когато жената отпусната губы, с едни меки, чувствителни устни, тогда мужчина уже, соответственно, меняется его восприятие. Естествено и самото възприятието на мъжа се променя към тази жена. Понеже така не ще стана дума за нашия модел, а Вероника Звезданова е тя, вече готова за да се здобие с нова усмивка. Ще ни демонстрирате сега на живо как се поставя хиалуроновия филър. Преди това обаче ни кажете как да избират хората, дамите основно, подходящия филър и специалиста ли е този, който ще определи какъв да бъде той? Да, все очень индивидуально. Всичко е много индивидуално. Есть филлеры разной плотности. Има различни затвърдина филери. Да, и нужно выбирать с учетом анатомических особенностей. Вероника имеет очень мощную мышцу, круговую мышцу рта. И на такую мышцу, на такие устные, не ставится плотный филлер, потому что он может дать диффузию, и, к сожалению, мы можем получить осложнение. Ако говорим в нашия случай, Вероника има много плътна и твърдна около устния мускул и при нея се работи с много лек филер. Ако се работи с твърд филер, може да се получи дифузия, която води до тежки последствия след неправилното слагане. Да, то есть, как правило, то есть все очень индивидуально. Нужно смотреть Всичко е много индивидуално. Да, на какие устные изначально, что хочет женщина, плотные, неплотные. Я работаю в основном на естественный результат. Ние търсим естествения резултат, но винаги има присъствие на индивидуално желание на човека. И задължително се гледа на самата анатомия. Дали устните са плътни или са меки и къде иска да бъде пациент като крайния резултат. Добре, за да покажем нагледно на нашите зрители, заповядайте. Междувременно, надявам се, ще можете и да ни разказвате това, което правите. Как започва процедурата? А как начинается процедура? С чего мы начинаем? Предварительно мы поставили анестезию. Първо слагаме анестезия. На устны. На устни. Примерно 20 минут. Около 20 на минути. Пациентка с анестезия на устни. Я не могу сказать, что процедура абсолютно безболезненна. Не може да се каже, че това изобщо няма да боли. Это все хорошо? Губы очень чувствительная часть лица. Устница е доста чувствителна част на лицето. Очень хорошо кровоснабжается и имеет очень хорошую иннервацию. И също така има много нервни окончания. И, к сожалению, полностью выключить иннервацию мы не можем. Это может быть либо анестезия проводниковая, которая делается стоматологическими препаратами. Ние не може да спреме напълно чувствителност в тази зона. Имаме няколко варианта. Може да се използва стоматологично обезбаващо, което напълно ще спре чувствителност в определена зона. Так, помощник у нас. На Веронику мы берем очень мягкий филлер. Специално за нашата пациентка Вероника избираме много мек филер. Который специально для губ. Той е направен специално за устните. Он обладает очень хорошими гидратирующими свойствами. Има много силна способност за хидратация. Увлажняет. Хидратира. Вот так выглядит. Увлажнява. Шприц. Това е иглата. 1 мл. Количеството 1 мл. Да. Все индивидуально. Всичко е индивидуално. Не обязательно сейчас ставить 1 мл. Будем смотреть по нужному нам объему. Не е задължително да слагаме в момента цял милилитър вътре. Ние ще се ориентираме в движението, колкото ни трябва за правилния обем на устна. А колко време трябват на устните, за да добият финалния си вариант? Кога ще видим резултата? Сколько времени нужно, чтобы уже видеть финальный результат? Когда мы сможем уже увидеть? Сейчас после процедуры может быть небольшой отек. Веднага след процедура може да имаме малко оттечност. Который пройдет примерно через 2-3 дня. И примерно след 2-3 дена това ще отмине. И у Вероники мы уже увидим конечный результат. И тогава ще видим пълен резултат след 2-3 дена, когато отшуми отток.
Если увидит оператор, можно увидеть анатомическую особенность губ. У Вероники очень хорошая нижняя губа, очень плотная Много плътна, и хубава е достаточно долната хорошего устна. объема. Има достатъчно хубав Верхняя обем. губка, улыбнись, Горната усмехнись. устна? Достаточно плотная Тя и е плътна достаточно узкая. и тънка. И в основном мы будем работать на умягчение и увеличение верхней губы. Идеята ни да я направим по-мека и по-обемна, по-голяма. Само върху горната устна ли ще работите или задължително се слага и в долната, дори тя да... Только на верхней губе има будем достатъчно работать плътност? или будем работать и на нижней губе? Только на верхней губе будем работать или и на нижней губе тоже? Я думаю, что сейчас мы сделаем верхнюю губку и посмотрим, какой у нас будет результат. Если будет необходимо, добавим и вниз. Нижняя губа очень хорошая. Сега ще направим горната устна и вече в процеса на работа ще видим, ако има нужда, може да пипнем и долната. Но по принцип долната устна е сама красива от природа. Филлер очень мягкий, очень легкий. Он не даст большого объема и не даст нам таких губ, как у утки, как у патицы. Филер е доста мек и няма да се получи някакъв Готов? ненормален обем Да. или да се получат патешки устни, както се Вдох. казват. Умничка, молодец. Тя я кара да Браво. вдишва и после да издишва, да не усеща бол. Започва се първо от контура на устната. Да. У меня своя авторская методика на коррекцию губ. Я очень люблю, когда... У Вероники свой контур очень хороший, но нужно немножко его актуализировать. Будет очень красивая форма на губке. Тя жива? има собствена програма по корекция на Умничка, устни, авторско така изработена. говори. Тя сама си изработила начина как Сама прави зайка, устни. умница. И Вероника Вдох. има хубавия устния контур, Молодец. но така или иначе при работа с устни хубаво да се подчертае Браво. пак. Умничка. Колко обождания са необходими, за да се коригира устната? Все индивидуально. Всичко е индивидуално. Ты жив? Все Питай хорошо. дали е жива. Так, затвори малко. Не больно? У нас модель герой. Абсолютно не больно, говорит. Наша моделка е Так, на хероиня. зайчик. Дыхай. Не усеща никаква болка. Умница. Молодец. Всъщност има ли някакви противопоказания тази процедура? Дами, за които не е подходяща, които не трябва да се подлагат на нея? Да, если у женщины стоит в губах перманентный филлер, например, силикон или какие-то перманентные препараты, то, конечно, уже мы не рекомендуем. Есть кратковременные противопоказания, такие как беременность, кормление грудью, герпес в активной фазе и нарушение аутоиммунных заболеваний, связанные с соединительной тканью. Така, противопоказания са първи противопоказания, ако има някакви константи и планти в устни. Говорим за силикон в устни или нещо, което е било сложено, което е стои константно и не се абсорбира и не се маха. Тогава не се слага филер. Има временни предпоставки, които забраняват слагане на филер. Това е бременност, кърмене и автоимунни болести, които могат, нали, не се знае как ще се отрази. И също така е вирус на херпес, който е в обострен период. Колко време отнема обикновено процедурата и до колко време остава ефекта? Сколько времени уходит на процедуры и как долго эффект процедуры держится на губах? Примерно полчаса у нас уходит на процедуру. Примерно половин час отива за цялата И процедура. филлер, И самия гиалуроновый филер. филлер стоит в губах примерно от 6 до 8 месяцев. Самия филер стои Все от 6 до 8 зависит месеца. от того, какой плотности филлер. Зависи колко е плътен самия И филер. зависит от обмена веществ, потому что каждая женщина индивидуальна. Есть Зависит очень от активный обмен метаболизма. веществ, когда за полгода может вывести филлер. При активен метаболизм за Есть половин женщины, година у которых изчезва. может и там 8 месяцев, и 12 месяцев Има простоять случаи, филлер. когато от 8 до 12 месеца филер стои на място. Самое важное, очень хорошо после постановки филлера размять гиалурон, разложить его внутри губы, чтобы не было неровностей, чтобы не было в дальнейшем не образовался фиброз, чтобы были губы равномерные и сочные. И
самое главное, что когда филлер хорошо распределен, абсолютно не видно, что работал дерматолог. Много е важно, след както се сложи филера, да бъде правилно наместен ръчно върху цялата повърхност Това, на което устната. наблюдаваме в момента, Да, всъщност, да. разнасяте филера из цялата Ако устна. филер е правилно разнесен и правилно сложен, никога няма да се усети никой, че нещо е правилно върху устната. Работа на дерматолог трябва да бъде качествено направена, за да не проличи, че е нещо работено. Възможно ли да се получат някакви малки топчета, други неравности по устата? Это все зависит от качества филлера. Я работаю на итальянских филлерах очень хорошего качества, они очень мягкие, и за мою практику никогда не возникал фиброз или какие-то неровности. Тези проблеми за топки или още някакви дефекти в самото слагане на филер зависи от некачествен продукт, с който се работи. В нашия случай доктор Олеся работи с италиански продукти и в нейната практика не се срещнало да се получи някакво гранулиране или някакви дефекти. А как можем да се информираме дали продукта, към който сме се насочили, е качествен? Факт, че на пазара има, освен италиански, френски, различни видове филери. Можем ли да кажем, че едни са по-добри от други? Каждый доктор работает с определенными филлерами. И я за свою практику уже приспособилась и уже изучила очень много филлеров и препаратов и нашла для себя идеальный препарат, который мне устраивает, который не дает каких-то там, скажем так, осложнений, в котором я 100% уверена и с которым мне очень комфортно работать и очень комфортно пациентам. Всеки лекар избира си свой филер в своята практика. Тя в нейната практика, доктор Олеся, опитва много различни фирми, марки, държави и си избра най-доброто, което за нея. Върши хубава работа, не изглежда изкуствено и пациенти са доволни. Какво трябва да спазва като предписание дамата, която си е поставила хиалурон? Какви хигиенни норми? Знам, че от изключителна важност е да се пие вода, тъй като хиалурона се свързва с водата и разширява обема си по този начин. Вода, самое главное, например, в следующие 3 дня не пить из соломки, не собирать губы в трубочку, не пить очень горячую пищу или, например, резко холодную. То есть, чтобы не было разницы в температуре, чтобы гиалурон не променил свою структуру. Най-важното следващите 3 дена да не се пие от сламка, устните да не се събират в куп, да не се яде и да не се пие нищо горещо, че горещината, самата промяна на температура може много лошо да се отрази върху хиалуронова киселина и да промени състав. Искаш ли, чтобы добавили? А за дамите, за които това изглежда много страшно и не обичат иглите, има ли алтернатива? Има ли нещо друго по-безопасно, по-безболезнено? Все, что наружное, все наружные средства, они, к сожалению, не дают стойкого результата. Они очень кратковременные и буквально 1, 2, 3 дня любые серумы, различные какие-то там крема, это все очень временно. Всичко, което имаме в момента на пазара, което се използва върху големяването на устни кремове или серуми, не дават траен ефект. Ефектът е на къс период. Сега продължавате вече с сърцевината на устното, доколкото мога да видя от тук. Направихте контура. Да, разложили, дали немножко нашей модели передохнуть. Направихме контур, оставихме наша моделка малко да си поема въздух. И я немножко, для того, чтобы я оценила степень отека и увидела, куда необходимо еще дополнительно мне корректировать. За да може да прецени колко силно оттекло място за работа и къде още трябва да се сложи филер, за да има хубава симетрична корекция. Казахме по-рано, че самия филър се абсорбира за между 6 и 8 месеца, зависи, разбира се, от много фактори, но ако дамата не се хареса, да речем, не може да се възприеме или формата е променена до такава степен, че тя просто не го хареса, може ли да се промени, може ли да се забърза ефекта, така че хиалуроновата киселина да се абсорбира по-бързо? Да, есть специальные препараты.
Это фермент гиалуронидаза, Да, има который специален препарат, разрушает гиалурон. който се разваля с структура на хиалуронова киселина. Да, в случаях гиперкоррекции или нежелательного результата мы можем поставить гиалуронидазу, и она нам поможет быстрее разградить гиалуроновый филлер и вывести его из организма. В случай хиперкорекция или в случай, когато пациентка не е доволна или се получи някакъв неочакван резултат, може да се сложи този препарат, който абсорбира и връща към нормалния състояние зоната, която била работена. Всъщност, понеже Вероника не може да говори в момента, какво усеща тя и какво ви споделят клиентите? Не е чак толкова болезнено, усеща се, но абсолютно търпимо. Красота требует жертв. И красотата изисква жертви, както се казва. Това не е жертва дори. Сейчас мы поставили примерно немножко меньше, чем половину миллилитра в верхнюю губу. Я думаю, что для Вероники этого достаточно объем. И сложихме малко по-малко от половин милилитър. За нашата пациентка Вероника това е достатъчен обем. Да. Совсем немножко я и смягчила контур, сделала его более мягкий. Съвсем малко направих самия контур на устни по-мек и по-женствен. Можно оператор затворить. Может оператор да снимет. Оператор може да хване поблизо. По краю. Всичко, което извън границата. Это посттравматический отек. Примерно через 2-3 дня отек пройдет, и губы приобретут нормальное, естественное состояние. Гиалурон распределится и будет очень красиво. Това, което се получи сега, виждаме извън устните, което е излезнало. Това си посттравматична оттечност, която е нормална, все пак е било будено мястото, но буквално след 2-3 дена всичко това ще се абсорбира и устните ще се добият една естествена, нормална форма. Казахме между 6 и 8 месеца, че издържа ефекта. Изцяло ли се абсорбира или всъщност винаги остава някакво количество хиалуронова киселина в устните? Молекула гиалуроновой кислоты представляет собой цепочку. Молекула на хиалуронова киселина, това си една верига. Абсорбируется постепенно. И по-бавно тая верига се абсорбира. Например, 6 месяцев проходит, мы утром просыпаемся, у нас ничего нет. Не като 6 месеца минали, гледаме сутринта в огледалото, нищо няма, всичко изчезнало. Примерно через 1 месяц после постановки филлера, както сме сложили филер, концевые звенья цепочки начинают адсорбироваться собственным ферментом гиалуронидазы, который присутствует в нашем организме. Крайните части на веригата почват да се разпадат и това са естествени съставки на нашето тяло. Тялото просто ги поема като естествено. Да, и постепенно в течение примерно 6-7 месяцев постепенно гиалурон будет разпадаться. Леко, в период на 6-7 месеца гиалуронова киселина по една верига отпада. Да. По една част от веригата. Примерно, да, где-то через 6-7-8 месяцев мы увидим, что наши губки стали такие, какие были до коррекции. 6-7-8 месеца виждаме, че устните са ни същите, каквито са били преди да сме направили корекция. А можем ли да кажем, че при втора процедура или последваща ефекта е по-обемни устни, по-големи устни? Да, может быть такое за счет того, что еще остатки филлера предыдущего. Да, может быть фиброз след травматический. Ако е останали филери от миналия път или ако се получи фиброза? Посттравматически. Конечно, в губах это нежелательное явление фиброз, но, к сожалению, он очень часто остается после коррекции. Но, за съжаление, много често след корекция и след слагане на филер остава се. Поэтому нужно выбирать очень хороший, качественный филлер, те, которые не приводят к образованию фиброза. Затова е много важно с какъв препарат ще бъде направена интервенция. Понеже виждаме отзад на телевизорите едни свръхкорекции, които далеч не са красиви. Какво можем да кажем за тях и какви са специалистите, които ще направят подобни устни, които са, меко казано, гротескни и смешни? Ну, к сожалению, не всегда доктор может повлиять на пациента. Не винаги лекар влиява на пациента. Да, очень часто приходит пациент, и много често самия если ко мне придет женщина с такими губами и скажет, добавь мне еще 1 или 2 мл. Ако при мен ще дойде такъв пациент, ще каже, служи ми още 2-3 мл отгоре, естествено аз ще я кажа не. Но она пойдет к другому доктору. Но тя ще отиде при друг лекар. И другой доктор ей сделает друг лекар то, что она ще направи това, което тя ще иска от него. Виждаме ли вече
окончателния размер на устната при нашия модел. У Вероники Така ли ще изглежда? У Вероники очень хорошая особенность организма, он сильно не отекает. Нет большого отека, нет гематом, нет какой-то... Специфика на тялото на Вероника, тя не произвежда хематоми, тя не оттича след различни интервенции. Да, мы можем увидеть ее, в принципе, практически конечный резултат Фактически на размер. това, което виждате сега по телевизия, това си е резултат, който тя ще има след 2-3 дни. Понеже така или иначе остана хиалуронова киселина, може ли тя да бъде замразена или по някакъв начин съхранена за следваща път, за следващата корекция? Я обычно, на Веронику мы еще добавим потом в клинике немножко Допълнително на нижнюю губку. след предаването ние ще допълниме, а вече в самата клиника, ще доработим и долната устна. Да, я обычно, то есть если остается филлер немножко, я его когато остава се още от филера, разпределяю, если нужно, назолабиальный. аз продължавам да го слагам по лицето, където има нужда. Говорим за назолабиалните гъни. Или оставляю совсем немножко до коррекции. Через 1 неделю пациент может прийти, и если ее что-то не устраивает, либо она хочет добавить объем, мы можем докорректировать. Ни в коем случае филлер нельзя делить с пациентом, например, на 2 пациента одну спринцовку. Ни в коем случае нельзя замораживать его. То есть, если в течение недели мы его не поставили, филлер нужно утилизировать. Тук е много важно да се знае, че с един и същия филер не се работят няколко пациента. Филер не се замразява. И това, което остава се от 1 мл, ако говорим за един пациент, винаги може да бъде оставено за следващата седмица. Когато самия отток след интервенцията мине, пациент идва в клиника и там, където има нужда, може винаги да бъде досложен. Споменахме назолабиалните гънки, но тези специфични леки бръчици мимически в горната част могат ли да бъдат коригирани посредством хиалурон? Да, этим филлером мы можем скорректировать и верхнюю зону над верхней губой. С този филер може да поработим върху Потому что он очень мягкий, зоната очень над пластичный и устна. очень легкий. Този филер е много лек и много е удобен за работа и пластичен. То есть мы можем сделать над верхней губой, Ние може да поработим назолабиальной. върху горната устна, назолабиална Можем гънка. сделать и морщинки, которые есть возле глаз. Може да поработим и върху пачия крак, който е около очите. Добре, аз много благодаря. Ще помоля нашия модел малко да се изправи, ако е възможно, за да видим как ще изглежда нейната усмивка вече окончателно след процедурата. Така. Прекрасна. Благодаря ви още веднъж, дами. Продължаваме след минути. Вижте това, което предстои до 17 часа. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Обещано от петък Владимир Карамазов в преследване на любимата си звезда Джереми Айронс. За най-смешните моменти от срещата си с британския актьор, родната знаменитост разказва пред публика, а вълнението си от тях сподели с Ивелина Кунчева. Тин идолката и R&B певица Ева нашумяла наскоро от популярния уеб-сериал Кифла. Заедно с колегата си Насос горещиха музикалните класации с най-сексапилния клип за тази година «Име няма». Скандалната актриса заедно с един от авторите на парчето, Алекс Кипров от Deep Zone, представят летния хит в рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.